Благодарник. Пети ден. Благодарствени новини. Всеки човек всеки час си представи. Всички обичаме да получаваме добри новини. Когато ги получаваме, сърцето щастливо топти, лицето свети, умът лети с мечти. Да си представим, че получаваме добри новини, че някой наш близък здравето му се възстанови, че материалното положение му се подобри, а пък на трети връзката му щастливо цъфти. Че на някой друг дете му се вече роди, че нещо, което очаквате е на път да се осъществи, че нещо, за което мечтаете е на път да се състои, че сте спечелили от лотарията. Защо пък да не сте? Че светът започва да върви все по-към добре, че с благодарствените новини се чувствате все по-добре. С признателност благодарете за това забавление от сърце, което е добро упражнение. Благодарността да възрасне и разцъфне сърце. Благодарник за всеки ден. Много добри практики по дните, по седмици, по